Протести в Благоевград заради новата стратегия за развитие на детето 2019-2030 година. Пред сградата на общината недоволни родители се събраха, за да изразят настояването си текстовете да бъдат премахнати, тъй като според тях са манипулативни и имат за цел да унищожат облика на семейството. Родителите са категорични, че държавната подхожда необмислено и нарушава законите им права да взимат решения за възпитание и отглеждане на собствените им деца. Според протестиращите, текстовете, включени в стратегията за развитие на детето 2019-2030 година, са заимствали недобри практики от чужди държави, а това няма да доведе до нищо добро. Има изключително, как да кажа, разтегливи понятия. Например, да погледнем дете в риск. Задължават учителите да попълват анкети, в които трябва да посочат кои деца според тях са в риск, за кои деца имат наблюдения. И са посочени 4 варианта. Единият е дете с един родител. Не е споменато дали детето трябва да бъде дете на разведени родители, дали детето е полусирак. И другият въпрос, който аз имам, е как това дете е доказано, че е в риск. Защо, когато го отглежда един родител, то задължително трябва да бъде в риск. Втората точка, по която те определят дете в риск, е дете, което пътува до училище. Колко български училища се закриха в малките населени места и на колко деца ежедневно им се налага да пътуват до училище? Това е просто антихуманна стратегия. Детето не е вещ, детето не е предмет, който да се продава, да се разменя. Детето е дете. Искат да ги изведат от семействата, нали, които са с по-нисък социален статус и да ги дадат за отглеждане на по-заможни семейства.